вице-премьер, кога ще ми дадете човека, с който ми да говорим по темата? Много ви благодаря, разбрах. Господин Каракачанов, не може на тръгване да не ми хванем. Не може да Патарински, не мога да откажа аз. Кажете сега защо? Кое? Инженерното преградно съоръжение стана обект от националната сигурност. Не стана обект от стратегическата инфраструктура. Има известна работа, разлика. Ми защото е такова. Защото оттам минават хиляди хора, които след това влизат в Европа, създават проблеми, а могат да създадат проблеми и на България. Какво да бъде? Сега извинявай, ама аз казах, ако госпожа Йончева смята, че в България недемократично не я допускат, ми да бъде така добра да премине през първото КПП в Турция, да се опита да снима от турска страна. Да видим дали въобще ще я допуснат на километър оттам, не до оградата. Понеже явно журналист там не може да стигне, сигурно това, че сте депутат, ви помага, защото това, нали, е обект от националната сигурност. Сега стана обект от националната сигурност, до вчера не беше. До вчера не беше. Искате да кажете, че отивате там, снимате и става обекта от националната. Ми така се получи, защото аз бях казала пред няколко журналисти последните дни, че подготвям такъв филм. Водих разговори за неговото излъчване и точно тогава решиха да го направят обект от националната сигурност, което е много странно, защото вие си спомняте български политици, министър-председателя, министър на вътрешните работи, които показваха оградата от хеликоптери на журналисти, на дипломати. Тогава не беше обект от националната сигурност. Дейвид Камерън беше там. Точно така. Тоест, а в момента, в който не показваме така официалната част, не показваме това, което е запред камера, когато показваме реалността, изведнъж засъкратяваме целият обект. Май се оказва, че някой показва пътя на нелегалните мигранти. Не показват и просто на практика правиш реклама, откъде могат да минат. Това е малко глупо и честно, казвам безотговорно. Сега, когато ти си народен представител, когато имаш всички права да задаваш въпроси, имаш имунитет, можеш да правиш разследвания. Говоря чисто като народен представител. И отиваш и правиш филми. Ако си констатирал нарушение при изпълнение на оградата, ми подай ги сигналите в прокуратурата. Добре, страх те, донеси ми ги на мен, аз ще ги подам в прокуратурата. Какъв е това вой? Той се обяснява само единствено с предстоящия. След колко време беше там конгрес на БСП? Сега давай всички вънка, оставки и така надага. Сега, но да си правиш пиар с подобни теми, които са действително проблем с сигурността, създават проблем с сигурността, честно казано, не го намирам за отговорно. Обаче се оказва, че е проблем този ров, който се е получил, защото от водата явно... И ми хубаво, добре, след като е възникнал подобен ров, той трябва да бъде запълнен и да бъде изолиран. Това е ясно, е добре, и това е и страшно нещо. Значи дай да се сърдим сега на Всевишния, че е пуснал повече вода и там се е изровил този ров. Ако имаш конкретни факти, че оградата е изграждана с корупционен начин, дай фактите, аз ще внеса сигнала. Ако тебе те е страх, че някой ще гони, аз ще го внеса до главния прокурор. Какъв е проблем? По теми, свързани с Министерството на отбраната, заплатите ще бъдат увеличени. Ще бъдат увеличени. Едно ваше обещание? Не, то не е до обещание само. Въпросът е, че това е необходимо. Ако искаш да привличаш млади хора да избират военната професия, ми трябва да им осигуриш по-достойно възнаграждение. Това е нормално. Ако някой от вас ви предложи да работите за 608 лева, толкова е заплатен. 600, вие ще изберете ли тази професия? За половин месец? Да, горе-долу. Защото и всеки нормален човек има нужди. Сега трябва да си налива бензин в колата, трябва да си купи, да се облича, да поддържа семейство. Това не е сериозно. И затова е абсолютно справедливо. Радвам се, че ще се случи накрая. Това е по въпроса за самолетите, стана ли ясно вече или тук те първо ще има обсъждане? Аз лично смятам, че трябва да вървим две посоки. Първо, и го казах, и въобще не ме притесняват. Първата посока е това да се ремонтират и поддържат старите самолети. И тук въобще не ме притесняват ревовете на някакви псевдоатлантици. Като ги погледнеш по биография, половината комсомолски функционери, другите завършили по Съветския съюз, женени за рускини, на 10 ноември стискаха петолучката в ръка и се чудеха коя страна да вземат, нали? И сега тези хора ще ми говорят за НАТО. Какво предлагат тези хора? Ето ще ви дам факт. 90% от нашето въоръжение, 90% от техниката и въоръжението са стари съветски образци. Това означава ли, че щом са съветски, т.е. руски, ние трябва да ги спрем от действие, да ги унищожим и да направим армията абсолютно беззащитна. Това е логиката. Това, такъв
Гьонсур Атлък не съм виждал. 43 самолета, които можем да ремонтираме и да ги използваме поне още 12, 13, 15 години, за което ще отидат не повече от, айде не искам да говоря цифри, но ще отиде значително по-малка сума, отколкото за закупуване на 9-те нови. Но това не означава, че няма да купуваме нови. Естествено, че новите образци ще бъдат по натовски стандарт, ще бъдат от страни членки на Европейския съюз или НАТО, които са ги произвели. Но това тук е другата процедура. Значи, първо, поддържаш и ремонтираш старата техника и я ползваш. Второ, провеждаш си нормално конкурса, като аз тук казвам за нов изтребител, а не да купуваме стари. Аз ги питам същите тези велики атлантици. Те съгласни ли са да купиме стар, макар и натовски самолет, който е с 6-7 години по-стар от омразните на тях руски мигове? Ими няма логика, няма го Киро на Кирия тук. Ясно. Последно да ви попитам, лично не казахте за Франция, видяхте ли се там с Макрон, с министъра? С Макрон се видях, като беше в София по покана на нашия премиер Борисов. По-скоро не в София, в Свиноград, точно така. Но следствие точно на тази среща, на която аз присъствах в Свиноград, имаше покана от страна на министъра на отбраната на Франция. Имаше среща с нея, с председател на комисията по отбрана. И също така всички предприятия от военно-промишления комплекс на Франция, частни и държавни, там повече са държавни, или с преобладаващо държавно участие, които проявяваха интерес, направихме една конференция в нашето посолство, покани ги на българска територия в нашето посолство и разговаряхме по възможността за сътрудничество именно в тази посока на модернизация на нашите въоръжени сили, за индустриално сътрудничество в областта на отбраната. А партньорство на двете флотилища има ли, както беше заявено в Варна при тази... По принцип винаги имало партньорство, покани ги да участват по-активно в ученията, които ни правим, не само в морските, но и в сухопътните, защото примерно на морските учения последния път беше, така да се каже, гордостта на британския флот. Mm-hmm. Нека да дойде някой от така сериозните бойни единици на френския флот. А това, което Корнелия Нинова заяви, че има разполагане на още части в... Само ракети на Крим. Няма. Това, че има ракети на Крим, си е руска политика. Да. Тези ракети ние не можем да ги квалифицираме като пряка заплаха. Те са косвена заплаха за България, тъй като могат евентуално да бъдат ползвани срещу България. Но няма никакво засилване на НАТО в Черно море. Нито има, нито подобно нещо е обсъждано. Ето казвам, когато съм от 6 месеца вече министър на отбраната, на всички тези срещи, на които аз участвам, половин година, такова нещо, такова предложение за засилване на присъствие на натовска флота в Черно море няма. Има си регулярните учения, които всяка година правим. Аз съм ходил на учението БРИС, примерно, хода 3-4 години подред. Нищо повече няма. Добре, за един приятел питам, казармата ще се случи? Ако е за тебе, задължително. Добре. Благодаря ви. За приятел питах, но ще му предам вашия отговор в Патерински лайф по канал 3. Не, бе, и ние бързаме. Виждам, че сте с папка. Да, документи. Работиме. Не, работиме. Работите? Да. Как е сега в БСП? Поуспокоиха ли се малко страстите, след като изнесохте толкова много данни, информация? То хората не могат да ги преосмислят. В БСП винаги е било спокойно. Действията, които извършваме, вероятно пораждат сътресения извън БСП и нормално да има и притеснения. А оставате си консолидна група парламентарна, предвид, че има хора с съмнения за търгуване на гласове? Не, няма такива хора с такива обвинения. Моля ви се да не... Има човек с свален имунитет, господин Генов, който е разследван. Мисля, за... Мисля, че е нормална практика, когато има някакви действия от страна на прокуратурата, да се свалят имунитети, докато тече следствието, така че това не виждам нищо притеснително на този етап, докато не приключи съдебното следствие. Аз господин Стоилов, май му се поразминаха нещата, но се оказа, че пък неговия брат участва в финансирането на кампанията. Вижте, 400 лв. Да, вижте, аз отдавна твърдя, че трябва да започне тази дискусия, до каква степен трябва хора, занимаващи се с обществена дейност, политици, общественици, журналисти, би трябвало да носят, до каква степен би трябвало да носят отговорност за действия на свои роднини, защото ще ми задаме на вас въпроса, ако ваш брат или сестра извърши някакво престъпление, вие нали няма да спрете да правите предаване по телевизията? Въпросът е да има някаква
чувствителност по тия въпроси. Нали? Смисъл, като си дошъл в парламента да изграждаш закони, е добре, когато тия закони се нарушават, да има някаква обратна връзка. Чувствителността дават българските избиратели, когато излязат на изборите да гласуват. И вероятно, ако има някакви притеснения за който и да е колега народен представител, на следващите избори няма да получи подкрепата, която би желал. Иначе съм далеч от идеята, че се намираме в възрожденските времена, когато нали, всеки по линията и най-малките съмнения за корупция се отстраняват. Така и аз също мисля, че всеки трябва да носи отговорност за неговите действия и съответно да отстоява позициите, които взема, а не да носи отговорност за действия на свои близки и познати. В събота ще имате ли пак пленум, ще решавате ли нещо? Не, пленум няма да имаме в събота. На 28 ще има конгрес. Конгрес по темата бюджет. Темите не са само бюджета, темите са председателството на Европейския съюз, приоритетите, които считаме, че трябва да отстоява българското правителство и бюджет, алтернативен бюджет, така наречен, въпреки че той няма да е алтернативен на бюджета на ГЕРБ, а бюджет направен на базата на предизборната програма, предизборните ангажименти, които БСП е отстоявала в предизборната кампания. И мисля, че е нормално, когато си обещавал на българските избиратели някакви неща, получил си тяхната подкрепа, нормалното е да ги внесеш в парламента. А защо конгрес? Да, за пръв път ще се случи това нещо. Конгреса да приеме такъв документ. Нека партията в по-широк формат да обсъди и тези неща. Мисля, че няма нищо лошо. Нали искаме широко обсъждане все пак. Остана госпожа Нинова, стои ли на дневен ред, може ли да бъде включен като точка, ако примерно реши да си подаде символично оставки, конгресът да гласува дали да остане или не? Това не беше обсъждано на Националния съвет. Дневния ред няма такава точка. Ама може да бъде. Всеки има право, всеки делегат има право да предложи каквото иска. Ако има такова предложение, конгресът ще вземе решение. Ще си гласувате по каналния ред? Точно така. И ако има резултат, който да налага избор на председател или смяна на ръководство, конгресът е за това в крайна сметка. Ами, вие поставяте темата, но междувременно, докато се случи европредседателството, се занимават и с едни партийни боричкания и от едната страна и от другата, говоря и за управляващите. Не, ние не се занимаваме с партийни боричкания. Това просто по-лесно пробива в медиите, защото е по-пикантна материя и по-интересно и за, вероятно, за вашите зрители и слушатели. А ние непрекъснато работим и в момента колегите работят и върху приоритетите, и върху бюджета, но това се надявам следващата седмица, когато ще започне дискусията в рамките и на партията преди конгреса, а и след конгреса да отдадете необходимото внимание, за да чуете нашите виждания за алтернативен бюджет. Струва ми се, че обаче нямате такъв, господин Свиленски, алтернативен бюджет. Май късно сте ги впрегнали вашите финансисти. Не, така, вижте, аз казах, бюджет се прави на база на предизборната ни програма, на предизборните ангажименти. Ние още тогава сме заложили политиките, които бихме искали. Сега чисто технически, финансово, счетоводно, ако щете, работят експертите, които да го оформят така като документ, който да бъде внесен в българския парламент. Ама и синдикатите казват, искат по-висока заплата. Разходната част на бюджета ще бъде 2,5 милиарда. Това са все числа, които издават нещо. Да, това е добре. Хубаво е, че ще бъде повишена разходната част на бюджета, но ние считаме, че приоритетите трябва да бъдат променени. Не може да говорим за приоритет средното образование и в същото време да имаме напускащи ученици. Не може да говорим за приоритет здравеопазване, в същото време да имаме 47% от хората да нямат достъп до здравна помощ, да се закриват всяка седмица медицински заведения. Ама вие знаете защо се стига до това отежняване? Защото има едни хора, които не си плащат здравните осигуровки, спешните случаи, катастрофи и всичко това отива на гърба на тези болници, а те са списъка на търговските дружества. Имате един бюджет и пътеки и до там. Ето, вие казахте една много хубава причина за това да е така здравен. Търговските дружества. Това е едно от нещата, които ще предложим. Здравните заведения, здравето да не бъде стока, т.е. да не бъдат търговски дружества, да си бъдат държавни, общински заведения, такива каквито са били. Да бъдат на бюджетна издръжка. Точно така. Това е ето една алтернатива на това, което предлага ГЕРБ. ГЕРБ предлага търговско дружество, ГЕРБ предлага здравето да е стока. Ето го предложи и доктор Москов, това, ако не лъжи памет. Това в това управление, когато е бил министър в кабинета на ГЕРБ.
Така че такива неща ще видите много и предполагам, ще ви бъдат интересни. И на вас, и на вашите зрители. Добре, благодаря ви. Благодаря. Хубав ден. Сега към задачите. Георги Свидлински в предаването Патерински Лайф за важните неща от политиката. Разбира се, ние ги съобщаваме на по-висок глас, който иска чува. Въобще... Чакай, аз тъмън даже мислех да се скрия, обаче понеже знам, че си така добронамерен, ще изрежеш по-голямата част, като се базикаме с тебе. Кое съм се скрил в парламент? Не съм ви виждал от сватбата на господин Сидоров един или два пъти. Колоните пречат, не мога да се разминаме, работа в парламента си вътре в зала. Пък и, така да се каже, съм член и на ПАСЕ, хода на заседание в Страсбург, в Париж. И това е част от нещата. Пътуваме служебно. Все пак ние като лоши националисти сме членове на консервативната партия в ПАСЕ и като такива членове трябва да си изпълняваме задълженията. Следователно, очевидно Европа ни приема за разлика от изказванията тук. Противно, нали, на очакванията. Алде казват, че не сте много добре приети в Европа, но пък вие друго показвате тук в парламента. Ако трябва да бъда честен, Алде май бяха по-малка група от нашата. На консерваторите третата по големина група след НП и след социалистите в ПАСЕ, така че напълно възможно е, да. Те са малко след нас, определено. Но вижте сега, аз няма как да коментирам техния лидер, все пак той си е лидер. Това, което зависи от нас, ние го постигаме, правим го, участваме активно, най-вече участвахме, даже сега имаше дебати в Страсбург тази седмица, имаше един доклад, по-известен като доклада Николети, в който се говореше за Европа, която трябва да бъде по-силна, за сближаване, повече работа между двете институции, които са, нали, съвета на министрите и парламентарното измерение на съвета на Европа, така че ние работим в тази посока. Пак купешки фрази. Ако питате хората 10 години от европредседателството, сигурно не са усетили нищо от това членство. Така е. Повечето няма са усетили. Те са скептично настроени. Не ме разбирате погрешно. Аз не съм много позитивно настроен. Аз също съм скептик. Съм го казвам най-веднъж. Принципно Европейския съюз трябва доста да се реформира. Говоренето за него, да, е една стъпка в тази посока. Действията са съвсем различна стъпка. Действия може да има, когато имаме български председател на Европейската комисия. Тогава вече, нали, мога да кажем като министър-председател на цяла Европа, че може да се действа по-активно. От тук насетно обаче това, което може да се прави за нас и българите да го усетят реално, трябва да се провежда посредством европейските политики да се свеждат от управлението, т.е. от Министерски съвет надолу. Защото иначе, в крайна сметка, Брюксел си оставя една дестинация на 2000 км от тук, която си взима едни решения без да е интересува тук как живееме. Че... Защо патриотите са лоши и не трябва да бъдат във властта? Ами защото, много просто, защото наближава председателството на съвета на Европейския съюз в България. И защото това председателство ще легитимира управление, което е успешно, води до стабилност, има икономически ръст и нещата са добре в геополитически план за България. Ами вчера вашия лидер от трибуната, Волен Сидоров, каза, че нарочно са тези атаки, за да не се легитимира правителство на ГЕРБ и Обединени патриоти предвид европредседателството. Това е абсолютно вярно. Значи представете си, пристига Юнкер и стиска ръка на Валери Симеонов. Това е легитимация или не е легитимация? Защото той ще го посрещна в качеството, например, заместник министър-председател. Определено е легитимация. Това не се харесва на определени кръгове. Няма как да ни се харесва. Не се харесва цялостната картина. Ако разгледаме Европа и това, което се случва в днешни условия, в света като цяло, ми в Русия консерватори. Путин самия си, той се определя като консервативен. Да, някой го харесва, някой не го харесва. Виктор Орбан, неговите наченки са повече, макар и член на НП, той върви повече към консервативното. Тази Унгария, която даваме за пример, която вчера чествахме годишнина от нашата дружба, между българо-унгарската дружба. А Тръмп, той също се определя за консервативен. Определя се за консервативни управлението в Великобритания, колкото и да е трудно. Тоест, големите държави и света като цяло в момента, и модерна Европа, върви към консерватизма. Тоест, тя казва нещо, има сбъркано в този модел. Защото консерватизма какво е? Консерватизма не е, че вадиме чефтете, нали, ще ходаме сестри, ами консерватизма е връщане към едни изконни ценности. Това са ценности, които са православни, ценности, които са за семейството. Те са да почиташ семейството, да си почиташ родината, да можеш да зачиташ това, което е постигнато, да внимаваш с това, което правиш
нали, в бъдеще като реформи. Това е изконността на самия консерватизъм. Доколкото разбирам, вие ще отговорите с консерватизъм, но като дават тук комисарите, те идват с едни папки, вътре всичко е подредено като досиета, кой какво правил, кой какви особености, какъв език използва, какви характеристики, как се справя като вице-премиер, като министър и така нататък. Те всичкото това го имат. Но тяхната работа не е да казват кой как се справя като вице-премиер или като министър. Тяхната работа е да кажат от тези политики, които Европейския съюз е задал, вие сте направили това или не сте направили това. Защото едно е политиката. Значи България трябва да бъде разгледана като общо като държава, а не като даден човек. България не е един човек, тя е съвкупност. Ние затова имаме общество. Нали, не мога да говорим за нея като за една, освен когато казваме, нали, майка България. А поради тази причина, първото, те нямат правото да го разглеждат, нали, като отделен човек. Министерски съвет е колективен орган. Като колективен орган той взима колективни решения. Тези колективни решения, да, влияят, имат касателство към живота на абсолютно всички български граждани. И именно Европейската комисия и съвета на Европейския съюз имат най-голямо касателство там и същевременно с това с парламент, т.е. представителната власт на обществото. Добре, последно да ви попитам, понеже много се говори сега за бюджет, въпреки че има и скандали, 2,5 ще бъде разходната част на бюджета, каза го председателят на бюджетната комисия Менда Стоянова. Това какво идва да покаже? Ви сега, кара малко на тие, да. Ще кажа директно на 24-ти във вторник се очаква финансовия министър да излезне и публично да каже точните параметри. Това правим, това правим, това правим. То, за да няма последни доуточнения и така нататък, да бъдат изключени. На 25-ти в сряда той е влизан обсъждане в Министерски съвет. Края на октомври по закон, по конституция, той трябва да бъде внесен от Министерски съвет тук в Народно събрание и вече ноември месец предстоят обсъждане. Като един българин, който съзнава ясно каква е реалността и колко е мизерен живота навън, на мен много ми се иска бюджета да бъде доста по-щедър. Да имат доста повече пари, те да се раздават доста повече, но същевременно пък от друга страна ми се ще да не се злоупотребява толкова с това раздаване. Става въпрос пак да не чуваме тая приказка, че колкото произвеждаме, толкова ще и харчиме. Нали? Защото това вече е изтъркано. Не, принцип, аз съм привърженик малко на това, включително да ние да имаме дефицити. И ще кажа защо. Защото има и сива икономика, пък тя трябва да се ограничава. Когато имаш затруднени времена, когато ти си в трудности, ти правиш дефицит. Ти генерираш дълг. Да, това няма лошо, ние няма избягаме от това. Генерираш дълг, но с една единствена цел. Да подобри състоянието на икономиката, за да могат тези хора, които живеят на територията на цялата страна, получават едни доходи, които реално заслужават. Да отвориш нови работни места, да може да помогнеш както и на майчинството, по същия начин да помогнеш на възрастните хора, които са се оттегли в пенсия. Това цялото нещо е цялостна програма, цялостна политика на правителство. Така че аз имам своите теоретични спорове с министъра на финансите относно тази негова визия и тази политика, нали, да няма дефицити и да се върви без дефицити. Водим дебат. Определено се вижда, че има позитивизъм от нашето участие. Независимо как ще ни наречат, позитивното е, че има увеличение на няколко сфери на парите, които ще бъдат дадени, както на учители, на полицаи, на пенсионери, на военни. Това са само част от нещата. И аз се надявам, че ние с това няма да спрем. Моята надежда имам предвид в следващите години, докато аз провървя целия си живот. Защото моя живот ме очаква тук в България, аз няма къде друга да ходя. Много е важно това, което казвате, че да не се върви на икономика с дефицити. Може би такава е политиката на Горанов. Да. Той изповядва такава политика, която е обикновено политика, обаче е характерна в годините, които ти си много добър. Т.е. имаш много добра развита икономика, ти вървиш натам да връщаш дълговете, които си взел в предходни години. Аз не смятам, че още трайно икономиката ни е достигнала такива върхове, такива пикове, да може да кажем, че тя е в една много добра тенденция, благоприятна тенденция и обществото отдолу, т.е. на микроекономическо ниво е добре цялостната ситуация. Защото едно са макроекономическите показатели, едно е наистина да си ги вървим, да си ги говорим и да звучат красиво, но друго е като отвориш хладилника на микроекономическо ниво и видиш, че няма нищо вътре. Има хляб и сирене, не можеш да си купиш даже понякога и едното и другото. А това, което казва господин Цветанов, че 1% ще бъде дефицита в бюджет? 1% от 35 милиарда може да си представим, нали, каква сума, защото консолидираната фискална програма е 35 милиарда лева.
Това представляват общо трите бюджета плюс евросредствата, нали, които България разразходва за една година. Така че от тук насетне виждате, че то е голямо число. Като малко, нали, като кажеш 1%, звучи нещо смешно. Нали, че, ще го извадиш, нали, от джоба и ще го сложиш на масата, обаче практически не е така. Тук говорим с борави се действително с много големи числа, с големи цифри. И аз пак казвам, това даже 1% не трябва да ни плаши. Тази висока цифра не трябва да ни плаши. Ако погледнем Люксембург, Люксембург има 182% повече дълг, отколкото БВП-то им. Нашия 29%. Ние съотношението в дълг БВП. Така да ни плаши, като сме четвърта икономика в Европейския съюз? Защо да ни плаши по данни на Евростат? Четвърта икономика, аз пак казвам, макроекономическите показатели са едно. Така. Ако отидем на микро ниво, нещата са различни. Защото ако ние погледнем макроекономическите показатели, ще видим, че България е индустриална държава. Ако отидем обаче, питаме някой навън, какво е, сега ли е България индустриална държава или каква преди години, колко предприятия работят, ще видим, че реалността е съвсем различна. Да, в европейските държави е по-застъпен сектора на услугите. Там е застъпен повече интелектуалната собственост, застъпен е повече тъй наречените високотехнологични. Да, ноу-хау. Да, ноу-хау. Което при нас го няма в такава степен. Тези високотехнологични отрасли, те са в основата на това да има големи ръстове на икономиката. И това ни е необходимо и на нас. И ние затова аз смятам, че трябва да вървим в тази посока, да се развиваме по-високо научно, по-технологично, за да можем да постигаме ни ръстове. Още сме далеч от третата вълна. Добре, благодаря ви за това интервю. И аз ти благодаря. Отдавна се бяхме виждали. Николай Александров в предаването Пътенински лайф. Ще се строи ли сега в крайна сметка АЕЦ Белене? Защото... Въпрос на пари. Въпрос на пари. Проектът ми го има обаче. Ми, да, той трябва да се промени общо, защото вече, така бих казал, времето го е носило малко. Китайци ли? Кой ще строи? Има ли така... Имаше и намерения китайци, доколкото знам има и други намерения, но едно са намеренията, друго са възможности. Който извади парите, ще строи. При всички случаи държавата няма възможност да се настрои. Има, разбира се, опции, където може да участва държавата с някакъв процент, който ми се струва на мен по-приемлив. Добре, но все пак ядрената енергетика си е най-ефтината и така най-достъпна, нали така? Или пазара вече променя неща? Да, пазара е доста динамичен, доста променен, но при всички случаи базови мощности трябват. И въпрос е от тук насетни какво ще се случи на база Парижското споразумение. Така че това са нашите условия, такъв един проект да се реализира на пазарен принцип, но държавата ще участва в него, макар и с миноритарен дял, тъй като все пак става въпрос за ядрена централа на територията на страната. Знаете, че ядрения риск винаги се носи от държавата, на чиято територия е тази мощност. Така че държавата ще участва с миноритарен дял, но проектът трябва да се реализира на пазарен принцип. Ще разберем дали има реален инвеститорски интерес, едва когато обявим процедура, едва когато има вече депозирани така сериозни заявки за интерес. А имате ли готовност за такава процедура да бъде обявена? В момента подготвяме чисто счетоводно и сме готови с такъв един анализ за отделяне на активите и пасивите, свързани с проекта АЕЦ Белене. В крайна сметка ще има ли повишаване на цените на тока, защото май се видя, че регулаторът има някакви такива намерения? Да го кажем така, цените на тока зависят изцяло и само от този фонд, който ние направихме, фонд за енергийна сигурност. Когато този фонд успява да покрие всички дефицити в енергийната система, повишение на тока на цените няма да е. Разбира се, ако газа, цената на газа върви нагоре, той за сега, слава Богу, не върви, тогава може би ще окаже влияние върху, но тя ще бъде съвсем минимална. Защото както цената на газа и хората много се лъжат, защото цената на газа върви надолу и си казвате, бе, защо трябва цената пък на електроенергията да се вдига? Аз мога да кажа, че България взема от 56 долара по-евтен газ от големи потребители в Европа, като Германия, Италия, поради факта, че 2013 година беше подписано споразумение с Газпром Експорт, поради факта, че ние дадохме окончателно инвестиционно решение за Южен поток. И България в момента взема най-ниската газ.